Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще играем паркур, като това ще бъде за първи път тази година. А ако искате още подобни видеа, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG и да не забравяйте, че днес от 17.00 съм нажила във Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Окей. Аз пак няма да мога хвана буста от началото. Просто не дам газ, брати, пикаш. Не мога да не давам газ. Не мога, не знам. Сара, къде сме, бе? What? Какво се прави? Какво се прави? О, бате, съднявам. Знам, че ще бирам. Аха! Орайчи ли? А, добре. Мале, видях го, видях го. Това не е никакво. Чакай са. Мести за 50-те звездички! Дай му газ. Ето го! Аааа! Подмина го! Добре, там съм! Къде че кончим? Вай монстър е първи път, диме! Пътувай напред, пътувай напред. Аз съм... Василе, защо ме прокъвна? Между другото това трябва на газ да се вземе. Аз мисля, че трябва да... Да. Шел фокс. Така. Бас има умния чекпоинт. Ма той къде? Ох! Мале, за малко помислих, че няма да го взема. Моля! Какво е това чудо, бе? А, подгрузър! Като видиш на дялото, трябва да даваш на това и на дялото. Ела тука, как се вдигаш опатата? Хайде, ела тука. Ела тука, сега ще обърна. Аз паднах! А? Сега с тебе ще обърна. Чакай, не. Дай. Чай, да си ползвам опатата за... отпора. Чакай сега, гледай какво ще направя. Хайде, обръщай се. Снай! За Васето 5 лева. Васето, донетнаха ми 5 лева за тебе. Ехе, дай ми ги, бе! Не! Е, нали са за мен? Ти беше дал на тебе, мой са си. Тука на къде сме? Не знам, брат. Не знам, на напред или на ляво. Бах, това е нагоре, май. Тука май е нагоре. Ааа, на къде, Васе? Ах, не съм, окей. Не, не изчакай ме, твар, малка монстърска. Спокойно не бързам. Спокойно не бързам, има време. Ало е, брато. Прекалено трукали, бе. Кое е пекалено труна, аз си му бъркам. Коста е, коцетки, давайте си. Бака показах, аз най-ви го показах в един, нали? Чакай те бутна, коцак, ще те бутна. А, той пак го играл, нали? О, той мега пъкнатото, бе! А, това се е това назадна. Я пройте, ама, вие от тука надясно ли тръгвате или продължавате напред? Орайде назадна, дигай задна, докато го правиш. Какъв орайд, бе, брат? Не знам, просто се бутна. Това не е орайд! Какво правиш, бе, Василе? Чакай, какво? Не. Да се кота да правим. Аааа! Чакай! Само аз ли не разбрах тук къде трябва да ходи? Какво се поправиш тук, махни се, това не е Василе. Добре, къде трябва да отидем? Махни се, не спомни се ти, защо не си взем от това начин. Коцето ни пречи, коце, махни се! Аз го видях къде е, брат. Коце, не спомни се, трябва да правиш урайд. Не, мотора бъгна! Букук! Продължава се нагоре! Чакай, брат. Йес, монстъре! Натам ли трябва да отидем? А, не? Изи чиче. Бате, мотора! Ай, на тебе ли? Видя ли кой е късно бъгна на това? Как се очаквам? Монстъре, блъсна ме! Не съм те блъснал! Чакай, добре. Брат, кажете ми на карма, защото... Карма! Може ли за малко? Кажете на началото на тази част иде. Пустините! Стените! То си има опътване! Долу нагоре, надолу! Да, бате, верно. Къде има опътване? Има си пустените опътване! А, да, има по принцип. Ааа, видях се по-лошата. Окей, тук е... Бате, държи, някой шоковъртикът. О, боже мое, бе, брат. Васе, бавно ли го правиш ти? Аз си хванах точно центъра! Аз го минах цялото без да завивам! То после е трудно, аз се прехвърлиш на рампа. Добре. Взехам. После е невъзможно, брат. Васе, на последното има ли скопче? Няма.
А чекпоинта къде има, интересува? О, за малко там горе, виж майка, имате карта, да, и как трябва да тя там? От стената някак си, ама не знам, трябва някак си да се прекрива. То си има рампи навсякъде, бе, човек, има си! Плътно е! Завиването е плътно! Вижте! Така! Ааа! Ето, ето, аз съм най-некадърния! Аз просто тия тука. А, да, стая, имам къстъм. Така. Това не е скокче. Това го чупим. Оу, оу! Може ли да не се надвиквате за глупости? Чува се, а либератор, добре. Или ги гръмате свища? Да, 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 да. Не! Мале, ние сме на 10 от 35 чекпоинта. Ага, ясно. Аз съм на втори. Окей, Васе, оставам се да минеш първи ти, защото да не се да ти попреча. Бега, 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 защото ще откачим. Не го взех! Дава! Опа, тук съм. Тук да знаете, трябва пълна газ. Опа, тук съм, ама няма. Като стигнете до оранжево. Давай, Васе, давай. Давам. Кой е пред мен в момента? Дени, тук трябва... Тук трябва да се върна, трябва да се върна, трябва да се върна! Не, Васе, Васе, спри, спри! Трябва да се респауна. Давай, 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 тръгвай, тръгвай, тръгвай! Васе, тук има един бук, трябва ли през него да минаваме или? Не е нужно да се респаунеш. Е, аз паднах! А, не, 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 аз те казвай, че не сме питали, ти също пиши, брат. Ама то нагоре... Взей го! Си стресах! Паднах! Ванка, тук сме, тук ще си останем. Добре, аре, няма да те блъскам. Не, не, аз сега ще го направя, аз му фанах. Браво, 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 ще те блъскам. Но, старе! Ай, истина. Имам въпрос към теб, защо го правиш толкова бавно? Тук ни пропада... За да питаш! Защото не знаех дали трябва много или малко да се скочи. А, намерих някакъв пич. Е страшно лесно, но просто рандом човек. Ботче. Той е бот емперъра, той е лефна. Баси, да. Окей, Васе, това не е много лесно, сте лошото. Да, виждам. Аз съм, аз съм! Кой е това, бе? Така? Давай, куцак, ти си. Добре, мате! Чакай малко, виж това. Не го взех, фак! Уаааа, за много години, мерси за 50-те звездички! Брат, аз го прескочих! Взех го! Аз не го. Така, това трябва да го чупя, да. А, ясно, това ме тролва, брат. О, брат, не ми се опитва... Ай, те са били много дебели, бе. Уа, тук има и хеликоптер! Не! Пак! Вася, аз това го мина! Ай, тук... Чакай, чакай, чакай да се респауна, че аз се разбия. Бате, стоя, аз не мога харам хеликоптера! Не, бе, брат! Аз съм взлез хеликоптери! Евала, куцак, евала. Мерси, че стоя там, брат. What? Добре, Васе, ще настигна след малко. Да, ще ме настигна, защото не мога вляза в дупката! Каква дупка? Какво правиш? С хеликоптера не мога вляза в дупката! Аз се заклещам, ще се заклещам! Бах, ти вързаля! С чернобок в тунела. Не е вързал, скива е. Оля, аз го не е вързал. Добре, след 3 часа... Ясно, ти си знам. Чернобок. Добре. Ой, то от деца да пред ме. А не, бат, не е батмобилка. Поправим си. Да, но паднеш. Не, а, ма то... Добре! Взех го! Ако може да стрелям с това... Това вече е трудно. Това вече е трудно. Айде! Добре, вата, защо ми откачате пе мотора, вата писна? Да, и моя откача, че аз се... Мале, мале, как бъгва! Така, тука, и сега. И умрях. Това не знам как стана. Оп, изи, спида. Не бе. Не, бъце, не мога да правя такива неща. Задигна на една гума. Играя, да.
Не. Добре, мина го. А, може изпадна от мотора. Чакай, само това ли е било? Не, него, не, него. Няма да игра, няма да игра, това беше перфектно в чек. Не бе. Играта не ме респаува. Айде, монстре, довиждане. Играта не ме респаува. Не, брат, не е честно. Не, ма честно. Малко пичко с изгания, вертоли. Айде те правим някакво. Ами, давай, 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 давай. Да, мерси, не, мен. Ти покажеш като играта ти ме е забил буклук. Да, разбира се, мерси. Сега ще се респавам още път. Не, ма. Топа играта, бе, мол. А, защото не респаваме ми държи 30 секунди, бе, да го праниш. Това е толкова лесно и го факап, пак заради респауна. Ужас. Ето, в принципа, със сигурност трябва да се респаунваш на тия. Не, бе, това сега ще го имам предвид. Просто не ми се играе това, брат. Ангеле, така ще кажеш. Мода. Така, респанка. Това бе. Не, не, бате, смисто. Сериозно ли е толкова мол? Тъпя мотор, бе. Скачкай, кейти, кей стана. То мотор не е много са. Така. Мале, денката къде са изпърна. Изпъркни, това да мога го смидали, брат. Не. Не. Аре, спри за бе. Ох, това тука ще бъде гадно да го оцеля. Затова се е пара. Много скорост. Добре, взех го. Ей! Чако, долу се забих. Респаун! Давай, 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 Пинокио, карай! Върни се, върни се. А току-що съзнах, че ай, помисли, че съм бугъс. Ако ходиш, качах на обратно, сяхтата. Добре, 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 добре. Чакай шахтата. Ти го взел от първия път, намири ви. Окей, добре, добре. А, 10 дена се редих за това нещо. Бута! Майко. Васе, Васе. Какво пъти ти кажа, че играта ме е такова? Кой бе? Ела, ела. Ела, ела. Ела. Каква команда? Да няма случайно някакъв буст с яхтата да тичиш толкова бърз. Не! Просто аз съм Джак Спарроу. Мисля, че отдолу. Да. Най-добрият пират. Колко чекпоинта остават? 35, ти ще ме биеш заради това респаун. Газ, газ, газ. Има няколко човека на хеликоптера вече. Монстре! А, ти щеше да ме биеш! Заради... хеликоптера! Така? Давай, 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 давай! Имам някакъв шанс, ми кажа, че ще свършим с яхта. Чакай, след малко ще дойдат. Ами, остават ми 3 чекпоинта и още съм на яхта. Уф, аз съм точно за тега. 3 чекпоинта, моля. Уф, не ми кажа, че не сте ще скуба. Не, окей, това е... Сега идвам какво изпуснах. Изпусна много интересен паркур, който реши да ми пусне. Два чекпоинта! Не, спри ме! Стой, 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 ела да си направим война на лодка с лодки. Ела! О, чакай, че се закачих! Ела да ти покажа... Виждам финиша! Не, стой, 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 спри, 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 спри сега, спри сега. Стой. Виждам го! Изчакай сега на абордаж да ти скоча. Изчакай сега. Не е нужно да ти се опитаме. Как да стана смисъл тъпата глупост? Може, изчакаш съвсем малко. А, един въпрос. Вие получавахте ли къстъм бати? Или бяхте пак с дефолт? Чао, чао, монстъре! Е, стой сега, стой сега, виж, виж. Първа победа за годината, мачкай! А, ясно. Спокойно. Олеле! Тя? Отстрани! Съжалявам, народ. Ура, майка, майка! Ура, спри... Ба, те прегази ме този тюфлек мръсен дебел! Его крадеца, бе! Аз се обърнах. Ба, те... Чакай, аз пък мапко минах, оня ден, бе, брат. Васил... Ама аз не знам, що ги играете по принцип. Май! Здравей. Да, оня ден го минах това мата. Как лига? Аз по някакво време ще съм АФК, че ми идва Дюнер и трябва да отворим. А, най-добре, брат, че си Дюнер. Да се задавиш от този Дюнер. Мерси, мерси. Какво ти е направил момчето, е? Не си, че ти купи Дюнер. Кажи ми, бе, Василе, какво съм ти направил? Сега съм ти ми дал, бе. Купи ти Дюнер на всичкото отгоре и ти пак. Не, бе. Добре, брат. Карайте, карайте. Васил много ме избегнал в изпълнение. Кой ме блъска? Коце! Чакай бе, случайно се случи.
Аз да почнеш да разбирам. Е, не ме пускай, бе! Не, кой е там, дито 64? А, сори. Къв е това, бе, брат? Кой е това, бе? Монстър е! Не знам. Оп. На монстъра втория акаунт. Монстър е! Бате, той е бак ти трола! Въсе, нямаше как да не ти го направя, съжалявам, разбираш ли? Дайте го паднем, какво искате ли? Нямаше как... А! Да правим, бе! Не беше в чата! Бега, бе, по! Аре, карай, бе! Стиги, бе! Крадеца и той ме бута, бат. Ааа! Бегайте, бе! Какво ще направите, като се блъснете? Не, човек, не беше в чата и не гърбаш. Браво! Изи сте! Бегайте, бе! Чата мръсна! А, какво ми причинихте? Разгарай се! Добре, виждаме го! Кво виждаш, бе? Ай, сега ще видиш. Не, бе, извинявай, завивам. Стигам, сега с миналия паркур, че го минах по нормален начин, не се злоба. Ай, може да държи. Бачи, леко го подпрях на един завой и веднага. Монстре, монстре. Няма, няма, бе. Надявам се да се парля. Ти се запи, човек. Ала, е, перо, бе, тук ме мога. Не, брат. Абе, бустаре! О, защо го казах? Ангел, искам да го блъскаш той! Исках на тъпата кола! Да, бе! Денка, аре, няма да блъскам Денката, у него го уважавам. Ангел, искам да го блъскаш! Да, Емперор, ще го мрапим, нали? Не ме бати, виж какво играе. Сам ще паде. А, така. Не, не, брат, играйте паркурите, с които спирам паркурите. Ама аз не знаех, че той ще пускат тия, брат. Аз не знае. О, майка ти гнусна! Майка ти, Емперора! Абе, ти падаш, ще пъдна, брат. Да, да, аз падам. Така, добре, това го минахме. Ами, аз падах, аз ще пъднаш. Е, какво правиш, бе? Оле, да, какво съм? Окей, кой си ти? Дъма бъга, окей, ще видиш дъма бъга. Няма да финиш, прощавам ти. Бате, той е Дани. Дани си го върна! Абе, Емперора, той не е ли Дани това? Никой не се връща на мен. Не, не е Дани. Сигурен, че не е нашия Дани, брат. Не. Емпораре! Василе, чакай. Чакай, чакай. Виж колко се е. Емпораре! Обе, брат. Чакай, бе, да диснах зет. Кой искаш сега? Умица, кажи, да. Бате, баба ми ми звън! Не, бе, бе, баба ми му звън на Анатола. Така. Малко да ги мютна тест, че много викат. Добре, имаме някакво предимство за момента. Оле-ле, от тия врати имам лоши спомени. О, бате, тука са вратите, дето имам лоши спомени. Давай, помагам ти. Хасте! Айде, Данди! Бутнете го! Какви са тия изрази, бе? Къде ръза, бе, бате? Пича се ти стък. Не! Давай, бе. Емпора, бе, давай му гад! Крадеца, бе, брат. Абе, дай му газ, имаш място за двама човека на една рампа. Абе, не, не е много вярно. Е, Гали, какво стана? Гали, какво стана? Исках да мина пред тебе, да не ме бавиш. Гали, какво стана за твоите двама човека, брат? Тихо, бе. Бийте се, бе! Почитам да падна пред колкото да те чакам, бе, човек. Еми, аз искам да изчакам да си поминал в първия път, а не да... Бидай, той е пълно с хора, брат, и сега се бутаме като... Както, давай, помагам. Я сте малко. Е, майка. Сад падна, Фокс! Сериозно, бе! Абе, ти се че... Чакайте тук, бе! Извинявай, Фокс! Скриптирама. Не, бе, то не забува това нещо. Така. Тук трябва да съм точно напред. И точно надясно бях! Побавничко, побавничко. Добре. Стигаме блъска, бе! Така. Да му се не види, как си из...
таралясках тука. Где го бе? А, то тук е това чекпоинт, окей. Коце, какво искаш от мен бе? Айде, за какво е? Дърпваш ме, това искам. Да дърпвам, ще дръпна? Толкова цака брат, дай му дей. Каса спидрън, това е. Ай, спидрън! Не! Аре, спидрън! Нали искаш спидрън? Ето ти спидрън. Чисти ме букука. Фрод, ти къде си бе? Моля те. На гумите. Бака! В смисъл тук ще мина гумите. Мале, човек ще щупя нещо. Аз виждам финиша къде е. Обещавам ви ще щупя нещо. Абе, това какво неща? Това си пея хендлинга. Бака, щупи си компютъра. После трябва да ти чупя остата, че си ме накара, брат. Е, далече съм, не знаеш къде живея. Айде баря се спри вече, брат, че ме дразни наистина. Е, бут се бубисвай, че ти спори се присе, банка, аз ще го дам, брат. Няма, ще отчупя някакъв друг аз. Въсето е мочи. Абе, така. Не! Оп, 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 оп. Също става бил финиша. Ай, пусни се някъде, пусни се някъде. 7 чекпоинта. Е, пути си. Дано майка ми ми извън да фърм да отварям вратите. Съм убих. Давай да ми. Фокс, ти си араби, нормално е да се самоубиеш. Еее! Еее! Не съм те ръкова. Това беше гадно. Това беше много гадно. Базик! Базик бе, Уили! Но скоро ще става. Базик бе, Уили! Монстър, ти си бил до сега зад мене? Да, Фокс, защото бях стъкнал зад много бавни хора. Зад много бавни хора. Това е Монстър, Монстър, че ще е много бърз. Чиркаш ли? Де е който? Какво бе? Мале колко е бесен монстър, а не истина просто. Да е, да е, да види, да види! Нека е бесен! Не, не съм бесен. Наистина, дори не съм ядосен. Така, това не го ли играхме? Добре, искам да си ядосен тогава. Вчера го играх, а уния ден го играхме. Това беше, това не беше същото, брат. Не бе същото, бе, човек. Ти го играх. Аре, бе, ти го играх, да. Уния ден, като финишираш. Значи не го помня. Кочо! И денката и ти го игра даже. Да, значи не го помня. Не ще кажеш, защото да. Аз съм убих. Ма не го помни бе! Аз съм некадърен. Я ми викай какво. От шо? Защото ти си най-голем. Айде, коце! Айде, дай му газ. Кога си оттам? Тос колко е спрял. Ай, какво това бе? Не, това е не си на много гадно. Колко човека финиширате? Прекалено много май. Не, видиш. Е, на първо място. А, взел ли това чекпоинта? Мене ме кефи как не може да минам на лесния част. Яснувате. What the fuck? Кой да го си? Сега ако ме не чекпоинти... Не бе, как? Просто не трябва да дам толкова газ. Ако минавате ли? Ще ме извиняваш, па това не сме го играли, брат. Не бе брат, абе човек, играхме го вчера, даже и саламчето беше тук милен смисъл. Добре! Не, вчера, вчера аз не съм... Оня ден, извинявай, оня ден. Бяхме... Здравствува, Марина! Абе, няма спряваш тия работи, бе. Имаш и бе, брат. Може да е било по-добре. Ох, добре, че ме спря, помисля, че за тях някъде. Ай, малко за си общица. Аз това не мога мина. Аз съм на някакви тръби отгоре. Ти когато иде тука, па и ти, бе! Какво е това изчадия, бе? Чакай бе, абе, шо ми дадеш на четвърти, пък аз съм първия брат. По-напред. Айде ми чакаш. Аз съм стъкнал тук. Така, Фроза, кой да те чакам? Не. За финала? Мале, забляма го, брат. Заболява го. Абе, аз ще те натига. Идвам. Най-накрая. Упс, подпряхте. Не. Тя тръби, какво искат от мен? Чакай! Айде, отивам да отварям, брат. Мисли, че ще ме тронеш. Не, аз няма те трона, ти не си ме тролвал. Само, че се чакаме. Айде, Налекс му пристигна дюнера. Налекс на Ангел. Какъв Алекс, бе? Колко е бесен той. Мале си, че те си някакъв много бесен днес. Елате сега да си взема нещата, които ми трябва да поговоря.
О, брат, какво е това, бе? Мразя повече от всички. А, лесно, давай. Това вече го мразя. А, то е само имитация. Нещо. Фром, ръдни! Не, плиз, плиз. За него се респавеш. Не! Ти какъв буклук си? Не! Що да съм буклук? Ще знаеш, че ще изпреваря. Че как? Та игра се изебава толкова брутално. Има още едно такова. Ага, паднеш там. Кое бе коце? Фиништайн! Утри! Как финиширахте вече? И до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви бил интересен. Ако е така, не забравяйте да разшупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай!